Към нас се обърнаха от Асоциацията на агроекологичните земеделски производители. Те твърдят, че Министерството на земеделието извършва неправомерни действия, от които хиляди земеделски стопани ще пострадат, а финансирането за селските райони от Брюксел ще бъде спряно. Да видим подробностите. Биологичните производители у нас получават финансово подпомагане от Европейския съюз. Това е така наречената мярка 214. По нея могат да кандидатстват физически и юридически лица и еднолични търговци, които извършват земеделска дейност на територията на страната. Финансовата помощ за осъществяване на агроекологичните дейности се предоставя под формата на ежегодни плащания, като 82% от средствата се осигуряват от Европейския съюз. Така, господин Атанасов, вие се обърнахте към нас и казахте, трябва да разкажа защо хиляди стопани, земеделски производители ще останат на сухо. Благодаря ви така за тази възможност. Да, точно така е. Защо ще останат на сухо? Защото господин Васко Грудев, който е министър на земеделието, защото госпожа Танева е отсъства от земеделието. Тя не взима важните решения и оставила изцяло на Васил Грудев да... Васил Грудев е ресорният заместник министър, отговорен за програмата за развитие на селските райони. Този човек извършва чудеса вече. Просто аз съм от 15 години в системата на земеделието и на Министерство на земеделието и изобщо в областта на земеделието. Такова чудо до сега не се е срещало. Какво е чудото, примерно? Чудото е, че господин Грудев и до сега имало хора и заместник министри, които са предлагали безумни неща, но за разлика от него не са ги реализирали в законите и в наредбите. В пълно противоречие на регламентите на... Дайте един пример да чуем. Защото, сега аудиторията е такава, че... Ето, вижте сега, кандидатствате през месец март да получите плащания, примерно, за антиерозионни мероприятия, типична агроекологична дейност. И плащането за тази дейност е 80 лева, така пише, 80 лева на декар. Обаче господин Грудев променя наредбата и те са общо взето 50 агроекологични дейности, всяка с конкретно изчислена компенсаторна стойност. Да. Сега вече това е придобило варианта до еди колко си. До 80 лева. До 80. Може би около, не повече. Това е... И на око. Значи, да, и Васил Грудев си прави анализи както му харесва, решава кое колко трябва да е, прекръсти таблицата за минимални индикативни средства за изпълнение на целите и я прекръсти на бюджетиране, на максимално бюджетиране. Минимума стана максимум, точната стойност стана около, може би не повече. И вижте, най-странното, че това се извършва пред очите на цялата общественост и никой не реагира. Как да реагира? Ние не разбираме. Вие сега в момента, като почнахте с таблици, с това, с това, всички вече са казали, момент, кой беше Атанасов, благодаря, довиждане. Разбира, че трябва някой да се появи да го разкаже на прост език. Да, значи Васко Грудев, като използвайки псевдоекспертността и това, че хората наистина не разбират от тази материя, говори като последна инстанция. Интересното е, че се оказва, че много малко хора могат да четат, защото другото е написано в наредбите и в програмата и пише черно на бяло точно обратното на това, което Грудев твърди. Ние бяхме с колеги от асоциацията в Европейската комисия преди 2 пъти ходихме в последния 1 месец и за наша радост срещнахме разбиране и наистина Европейската комисия е загрижена, че тези пари не се дават така, за да се раздават или както Васко Грудев иска, а за да се постигнат цели за опазване на земите и околната среда, нали, да се запазят по-чисти, по-устойчиво да се ползват. Обаче трябва да направим някакво уточнение относно вас самия. Защото вие казахте за заместник министъра. Верно ли е, че вие сте уволнен, защото имало прокурорска проверка, защото имало подаден сигнал за това, че сте се здобил с информация във връзка с зърнопроизводители? Не знам секретна ли е от ЦРУ, ама зърнопроизводители, звънял сте им по телефона, карал сте ги да правят и какво си, това вярно ли е? Вижте, този мит ще го оборя с едно твърдение. Къде се е видяло и чул в България корумпиран чиновник да бъде уволнен? Аз бях съкратен, защото може ли аз, ако съм корумпиран, да бъда съкратен? Ама това е невъзможно.
Защо да е невъзможно? Вие може да сте се корумпирал и примерно някой над вас да ви иска пари и вие да не му давате и поради тази причина да бъдете изхвърлен. Да, значи наистина аз направих така, че по моя идея се спаси 1 милиард и те останаха в България с експертните ми познания и идеи. Тази мярка, която коментираме за сидбооборота, бе реализирана в последния момент, 2012 година и с огромно желание и съм убеждавал човек по човек, за да кандидатстват, защото към 2012 година от 400 милиона евро бяхме усвоили 12. И това, което аз направих, доведе до това, че 1 милиард останаха в България. И за това аз станах корумпиран. Разбирате ли? И сега Васко Грудев по... Вие изнасяли ли сте данни от Министерството на земеделието? Звънял ли сте по телефона на различни производители? Защото вие сам току-що признахте, че сте се обаждал на хората един по един и сте ги убеждавал да кандидатстват това ми е работата. Бил съм в интернет, може да се види над 200 семинара. Лично аз съм ги водил и съм разяснявал изискванията за кандидатстване. Но, вижте, има по-странно явление, което забелязвам в Министерство на земеделието. Наскоро на Марс откриха вода. Аз виждам, че в Министерство на земеделието има черна дупка. Тя функционира в кабинета на заместник министъра, защото от 13 експертни становища и предложения, с които конструктивно се опитахме да помогнем, за да се предотврати това, което ще последва със сигурност вече санкции и, не дай си Боже, спиране на програмата, нито едно от тях не получи отговор, нито пък дори телефонно обаждане. Попада в черната дупка, тия експертните мнения. Всичко попада в черната дупка. Така че ето това, наистина имаме иновативни неща, които господин Грудев като... И аз, между другото, тук нямаме никакъв личен спор. Проблема е, че нещата са липса на експертиза, тотален хаос, пълна хората... Значи, държавният служител в Министерство на земеделието, повечето от колегите, няма да ги обида, защото те се знаят, че е така, ходят на работа и за това държавата им плаща. А работят, когато някой им плати и има личен интерес. Така се получи вече. Така ли? Да. Как става това? На работа се ходи, държавата плаща за ходене на работа, да се работи, когато някой от черната дупка попадне една преписка. Пепи, там ли си? Там съм. Къде ти за селско-стопанските райони? Да, Пепи. Интелектуалното ниво е да скрият преписката в шкафа и докато някой не изпещи на умряло, да не я извадат. Това е. Коя преписка? Която влиза някакво писмо, което има заинтересован гражданин, тя се заключва... Какво е заинтересован? Примерно трябва отговор, някаква решение му трябва съответно. Да. Тя веднага се заключва в шкафа и докато не мине... И той успява чрез едни братовчери такова и стига до това. Ало, там една преписка и колко е тарифата? Тарифата... Не мога да кажа, то, нали разбирате, че за всяко нещо... Не може да кажете. Ами, зависи за какво е. Аз не съм специалист по черните продукти, но... Горе-долу. Горе-долу за някаква услугичка. От 1 до 1 милион, примерно. От 1 до 1 милион. Зависи. Значи на всяко ниво... ниво... на едно се вика 1000, нали? Нямам представа, нали? Това в кръга на шегата. Но всеки е измислил бизнес, така да се каже. И явно... колко е заплатата? Вижте, господин Атанасов, колко е заплатата? Значи, моята заплата беше 2400 лева. О, сериозна заплата. И всички, които управляват... А тия с от 1 до 1 милион, те са по 6-700 лева. Това го казах в кръга на шегата. В общи линии експертите и служителите на ниско ниво извършват неща, дори не подозират какво правят. Защото те изпълняват съответното нареждане на висшестоящия, да кажем, заместник министър, който, примерно, в конкретния случай, какво прави? Изменя си както си иска и прави каквото си иска в противоречие на регламенти и изисквания програмата. А вашето място свободно ли е в момента в Министерството? Моето място нямам представа с новата структура. Аз мога да кандидатствам, аз мога да броя от 1 до 1 милион. Ами вижте, вие, може би, повечето хора отговарят на изискванията, нали, трябва да могат да ходят, явно не е необходимо. Не е необходимо да могат да четат, защото ако можеха да четат, щяха да видят, че това, което заместник министъра говори, противоречи на законите. Добре, благодаря ви за това гостуване. Продължаваме нататък.